На първо място поставяме организацията на изборите в чужбина. В тези избори ще бъдат ангажирани всички структури на Министерство на външните работи. Искаме всички български граждани в чужбина да могат да упражнят правото си на глас, каза министър Милков. За тая цел очакваме отново организирането на около 750 секции. Предвид постоянно променящата се база от законов тип, която ни ръководи в организацията на изборите, нещата се усложняват постоянно, сега допълнително са усложнени. Ще трябва да бъдат командировани доста повече хора от България, като членове на секционни избирателни комисии зад границите. Очакваме, че може би над 1000 души ще трябва да бъдат командировани. Това е ново задължение, което възниква за Министерството по силата на промените в изборния кодекс. По отношение на Република Северна Македония той посочи, че много неща се изговориха. От бездействие по отношение на репресиите срещу българските граждани и хората с българско самосъзнание, властите в Република Северна Македония пристъпиха към действие и се видя какво е това действие. Ние се постарахме да размразим отношенията, обясни министър Милков. Ние планираме по отношение на консулските въпроси и по отношение също така на правната помощ да направим едни консултации с тях, на които да изложим нашите претенции, тъй като те не ни уведомиха за арести на български граждани. Длъжни са да го направят по един куп международни конвенции. Никой не ни уведоми, ние разбрахме от самите хора, от техни близки, нали, че те са арестувани. Телефоните, разбира се, са им били взети и прочее, аз чаках до сред нощ да ми се обадят. Министър Милков уточни, че са били поети определени ангажименти, които не са спазени от страна на Република Северна Македония.